Айде един колан изкарайте. Колан. Колан. Давай. Оп, браво. За съжаление ти си последна. Кажи как се казваш? Така, Пабло. Мани, много обичам Мануела! Мани! Искам да разбера, обаче тук има ли пияни? Слава, добре, продължавайте да пиете. Да, това е премиум. Моя ще го задържа. Продължаваме нататък, останаха само 3 героя в нашата игра тази вечер. Следващото нещо, което искам да ми донесете е фотоапарат. Добре. Справи се. Връщам му на колегата. Върни му го. Идеално, кой отпадна? Добре, аплодисменти за аз. И така. Големият финал ще бъде грандиозно. И така. Имаме момче и момиче на финала. И нека да видим кой ще намери по-бързо един сутиен. От някъде. Давай. Свали го. Давай. Бързо.